Здравейте на всички. Не знам как се чуваме. Странната пресконференция от години назад в края на текущата 2020. Много изпитания, неправена до този момент по този технически начин. Но в крайна сметка традицията повелява да се състои дори в тази доста по-различна технологична среда. За първи път от 15 години няма да бъдем заедно в една зала, но благодарение на технологиите ще бъдем в една виртуална зала. Това, разбира се, не променя нито стойността на данните, които ще представя пред вас, нито смисъла на изводите, до които стигнахме, анализирайки ги. Една техническа подробност. В момента всички вие са с изключени микрофони. Моля ви да бъде и така, след като и ако имате какво да кажете, да изключвате микрофона си, за да може да бъде по-акустично чиста средата, в която разглеждаме конкретните сюжети от тази годишното изследване на Българска стопанска камара. С това мисля да стартираме. Горе-долу нагласата ми е лаконично в рамките на 10-15 минути да представя изследването и да чуем всички въпроси, които вълнуват вас, участниците в тази пресконференция, като едновременно с това ви уверявам, че екипа на Българска стопанска камара, не само аз, моите колеги сме готови да отговорим на всички въпроси. Начинается. Тук в първата точка е общо взето доказване на представителността на анкетата. 820 представители на бизнеса в периода месец 10 ноември и 9 декември. Предприятието, вида на предприятията, голямо, средно, малко, микро. Искам да ви кажа, че горе-долу това е точно представителността на българската икономика. 4% от българските предприятия са в дефиницията големи и общо взето сме спазили тази представителност там. Секторите, в които се оперира, услуги, търговия, добивна промишленост, те по същия начин са представени. И като география в 6 региона плюс националния мащаб. Така. Сега това, което има повод да кажа и преди окончателния край на изследването, ние такава тежка анкета не сме чели от както съществува изследването на Българска стопанска камара. Двата показателя, оценка за бизнес климата и оценка за собствената ви компания. Ще ви посоча само, че в оценката за бизнес климата, в зелената лента отгоре, имаме куриозните 2% като отговор на въпроса дали се е подобрило. А в конкретната компания този процент е 2,7. Всичко друго бележи чудовищни ръстове. В уши се 90%, 89% за бизнес климата и влушение на конкретната компания 71%. Тук една, бих казал, традиционна въпросителна за оценката на бизнеса към институциите. Сравнението е между миналата, края на 19-та и края на тази година. Най-кратко казано, се увеличава отрицателната оценка на администрацията, минавайки през евродепутати, президент, Народно събрание, Министерски съвет. Народно събрание има куриозните 90% отрицателна оценка. Това нещо, мисля, че носи отговора само по себе си.
Следващия въпрос е една по-обща оценка на мерките, в които, защото 2020 се оказа година на мерките. Та вижте как бизнесът оценява антикризните мерки в подкрепа към му. Положително едва 17%, отрицателно 70%. Относно конкретно противоепидемичните мерки, положителното отношение е 27%, над 57%. 57% се произнесе отрицателно. Диференцираните ставки по ДДС са 50/50, от гледна точка на одобрение, неодобрение или не мога да преценя. Изключително така възторжена реакция от бизнеса за отказът от задължителното въвеждане на СУПТО съгласно наредба Н18. Знаете, че Българската стопанска камара беше така най-активният субект в въвеждането на някаква справедливост за българските предприятия. И напълно разбираемо, България в ИРМ-2 е близо 50% одобрение. Тук е синтезирана оценка за антикризните действия на правителството, но сравнено към миналата криза 2009-2010 и 2020. Дори за 2010 оценката на антикризните действия като успешни е близо 30%, докато за тази годишната криза едва 17%. Неуспешни ги наричат 64% преди 10 години, 70% са в тази година. Не мога да преценя, вече са. Така. Бизнеса и COVID. Сега това са личното поведение на менеджерите, на предприемачите във връзка с кризата COVID-19. Отказ от планирани инвестиции и оптимизация на разходите. Това са 56%. Съкращение на персонал 42%. Частична или пълна дистанционна работа 41%. Инвестиции с цел съобразяване с противоепидемичните наредби 36%. 36% също са били принудени да прекратят работа за определен период. Пускане на част или целия персонал в платен отпуск 35%. Пускане на част или целия персонал в неплатен отпуск 33%. Стартиране или развитие на онлайн продажби 23%. Промяна на продукти или пазари, трансформиране на производство 19%. И имаме чудесния пример, 2% са назначили и нов персонал. Сега това е един въпрос, доколко антикризните мерки подкрепа на бизнеса са били атрактивни и респективно използвани от българския предприемач. Те оценяват различните мерки по съответния начин. Мораториума върху плащанията по кредитите е оценен от 17% като положителна мярка и от 77% като не. Тоест не е повлияла и въобще не е била атрактивна за предприемачите. Мярката 60/40 за запазване на заетостта на практика стига най-високата оценка, да. 28% са се възползвали от нея и 67% не. Другата мярка за запазване на заетостта в секторите туризъм и транспорт, това е 290 лева месечно, са се възползвали едва 12%, 85% не я намират за атрактивна. И тук вече са изброени другите по-малки мерки. Прави впечатление, че безвъзмездната помощ за микро и малки средни предприятия, така наречената 3-10 000 мярка, също се ползва с одобрение на 27% от нашите предприемачи. Сега тук отиваме във втората част на този въпрос, където има по-скоро някакви куриози, но оборотните кредити, примерно до 300 000 от ББР за малки и средни предприятия, се радват на одобрение от 1%. И 9% има, които обмислят. Земеделските стопани с 50 000 е куриозните 3 нули. Гаранциите от фонда на фондовете, обещаващи кредити за малки и средни предприятия в размер от 3 милиона, е, виждате,
планират да се възползват 2-3%, а другите също мислят. Микрокредитите за инвестиционно оборотно финансиране на самонаети, срок до 10 години, възможно 24 месеца гратисен период, 1% са се възползвали, 5-10% мислят още. Портфелните гаранции от Джереми също 0-0-0, фонда на фондовете 0-0-1. Смелчаците, които са ползвали антикризисните мерки, отговарят на въпроса ни с какви пречки са се сблъскали. Първо 54% казват, че не ползват такива. Другата оценка е забавния процес, нещо, което ние говорим от пролета на тази година. Бюрокрацията, тежката документация 35%. 11% заявяват, че не са се сблъскали с пречки. Корупцията е 7%. Тук се опитваме да индивидуализираме очакванията на бизнеса за конкретната подкрепа на държавата. И тук са изброени в тая йерархия на ценности за бизнеса, поемане на част от възнаграждението на работниците, нулева ставка данък печалба за следващите 2 години, безвъзмездна финансова помощ под формата на ликвидна подкрепа, отпадане на общински найми, данъци и такси, нисколихвени кредити с държавна гаранция, отлагане на плащания по кредити. Общо взето е изброен целият коктейл от възможности. В хипотезата на заразени карантинирани работници, как се отразява това върху дейността на компанията? Увеличаване на натоварването на здравите служители, които ходят на работа, не по-различно от всяка година, закъснявам с изпълнението на възложени поръчки договори, намалени обороти, приходи и 4% казват, нямаме карантиниран персонал. Основните бариери пред бизнеса. Вижте първата графика, тя е липсата на оборотен капитал, проследяван от 2010-та, в 2020 78% от анкетираните сочат като проблем. Липсата на квалифицирана работна ръка. Най-силна е била такава през 2018 година и сега равномерно спада в 2020 65%. Често променяща се нормативна уредба е, може би, една от най-странните графики, защото е толкова устойчив тренда, че всяка следваща година той подводява все повече бизнеса. Бюрокрацията и регулаторната тежест, административен натиск, липсата на електронно правителство, трайно устойчиво ръст нагоре от 2017 година. Сивата икономика, нелегалния внос и нелоялната конкуренция. Вижте кривата на десетилетието. Следващата графика е за лошата инфраструктура, която може би е единственото позитивно в това изследване. Възраженията срещу лоша инфраструктура намаляват устойчиво до едва 18%. Едва ли ще ви изненадам и с изследването за престъпността и корупцията и неефективната съдебна система. Тя също бележи траен тренд нагоре. Задавали сме исторически винаги въпроси с обществените поръчки. Ето ви ще поизлезе тази година. Общо взето не са по вкуса на частния бизнес обществените поръчки. Тази година те намаляват с НОИ 11%. Бягат от тях предприемачите. Респективно, това е коментара по добросъвестните участници в ЗОП, но с какво са се натъкнали. Проследяваме за 4 години. Само да ги маркирам. Пак бюрокрация, забава на разплащане от страна на възложителя, подмяна на подизпълнители, обосновани обжалвания, забавящи изпълнението на поръчката, тенденциозно поставени условия в конкурсната документация, устройващи съответно
конкретен изследвател. Това е изследване за промяната на показателите на компаниите. Сравняваме 19-20 година. Намаляване на обемите на производство за 2020 година 66%. Намаляване на продажбите и оборотите 73%. Загуба на външни пазари 43%. Загуба на работни места 56%. Респективно редукция на размера на работните заплати. Вижте по-красива е картинката за 2019 година. Преди една година е имало ръстове 50% на продажбите и оборотите. Инвестициите. Човешки ресурс. Реално 44% спад. В нови продукти 45% пак спад. И в нови мощности, сгради, фондове 50%. Пак отстрани е 19-та година, вижте колко по-оптимистични са били нещата. Но в самото начало аз ви казах, че едно от спасенията на бизнеса, самостоятелните му спасения, е редукцията на инвестиции. Всякакви дълготрайни материални активи, в обучение, в човешки ресурс, в нови продукти, машини, съоръжения. Задлъжнялостта също традиционна въпрос в нашата анкета годишна. Виждате, общо взето, бих казал, даже изглежда оптимистична тази картина в сравнение с това, което преживяхме зад гърба ни остана в 2020. Това е намаляването на задълженията е 10% при два пъти повече през миналата година. Увеличаването на задълженията по-долу към 30%. Тук вече влизаме в дълбочина, просрочени събираеми вземания от контрагенти. Общо взето пак казвам, мисля, че в нормата за тази, обаче особено ще има един голям ръст на събрани вземания, което най-вероятно говори за самосъзнанието, че по-добре да разчистим задълженията си пред задаващата се криза. Средният период на просрочие, година, две, три, това е тук вече съвсем детайлно нещо. Нашите очаквания или очакванията на бизнеса за следващата година. Изключително така деликатен на очакване за ръст 11%, за намаление, т.е. тенденцията за намаляване на активността на българската икономика е 70%. И вижте това как корелира с предишните ни изследвания, което показва, че наистина имаме една изключително трудна година, която предстои. За сравнение, само вижте в 2011 година, когато очакваните за намаление са 71%, очакваните за ръст са 13%. Докато за тази година очакваните за ръст са едва 11%. Очакването конкретно за броя на работните места 12% ще се увеличат, 72% очакват да се намалят. Цената на финансовия ресурс, очакване за ръст от 54%, т.е. 54% очакват ръст. Малко би казал, нищо неестествено. Високи очаквания за ръст и на енергийните цени. 80% очакват това нещо. 65% очакват ръст на цените на суровините. Тъжното очакване, че ще се увеличи регулаторната тежест. Виждате, 56% очакват това. 61% очакват ръст на фискалната тежест, данъци, такси и осигуровки. Вече въпросът е зададен конкретно към отделния предприемач. Влошаване на вашите бизнес показатели и делови контакти в резултат на първо COVID-кризата, 79% очакват влошаване.
забавянето на глобалния растеж и задълбочаващата се криза 84%. И новите европейски регулации и рестрикции в сферата на екологията 36% виждат риск, което според мен е оптимистичен вариант. Намеренията за развитие на компанията. Обема на производство една трета очакват да се повиши. Създаване на нови продукти 43%, излизане на нови пазари 36%, инвестиции в производствени мощности, инвестиции в иновации, кредити, лизинг, европроекти, брой работни места очакват ръст, възнаграждение на персонал, инвестиции в развитие на персонал. Тоест, тук тази графика ни показва здравомислието на българския предприемач, защото той се ограничава до размерите на неговите очаквания, не иска да направи рискови стъпки, които да потопят бизнеса му, предприятието, пазарното му участие. И според мен това е една така рационална оценка на предстоящото. Няма емоционално изхвърляне, няма сънища за европейско лидерство в отделни индустрии. По-скоро това е поведение на хора, които трябва да оцелеят неизвестно до кога. С което аз ви благодаря за вниманието. Надявам се онова, което е липсвало в слайдовете, да го научите в момента, ако имате конкретни въпроси. Благодаря за вниманието. Ами, това беше обобщената информация, която анонсирахме, че ще представим публично. Разбирам, че е много изчерпателна и отговаряща на всички въпроси, поради което ви благодаря. Желая ви весели празници и до нови срещи. Надявам се 2021 година коледната ни пресконференция да бъде на живо. Всичко добро. Благодаря.